Давай! Спокойно! Дай! Бързи! Дай! Давай, просто! Пиши и гледаме се по лично. Дай, позири. Давай. Тръпни малко, че виждам. И тук много бърза категорична победа на тази Семикави Кучен за завишаване, купка за завишаване, предимно край победител шампионата НРА и за тази вечер. Тара Семикави Кучен за завишаване. Уважаеми гости, скъпи зрители, чувам тук от екипа на Митко Каменов, благодаря се, го подкрепят, просто защото трябва да покаже своята класа и двата мача да завърши много бързо. Първият е победа за него, вторият успех на тази. Господин Александров, Тана, преди